Здравейте всички! Ние сме вашите любими отвори и само ще преслизничу, аз мисля, защото е преслизничу, не ще ви покажа как да минете The Gorge event-а в Don't Starve Together. Това вече за трети път го снимаме, защото предния път си преба на косъм, както и да е. И сега ще се надяваме да го минем. Ще ви покажем най-лесният начин да го минете. Да. Ако не ни преба, разбира се, като предния път. Точно така. Този път ще сложа, в смисъл, аз ще взема кулпота, ти вари, събери един камък. И между другото, бери има там долу до бизоните. Така, знам че... къде има бери, братле. Дабе, дабе. Аз имам. Първо отивам за камъка. Дабе, дабе. Добре, то дропна вече стотинките. Ми даже ще взема два камъка, после да не се връщам. После ня... аз исках просто да си минем квеста, обаче то не стана. Кулпот. Така. Добре, носиш ли камъка и боровинката? Окей, okay, поставя ги в кулкпота и го слагай да такова, да се пече. Оп. Отивам за дърва. Да, да, аз тук почвам да копам. Сложи табелките. Да, да, аз съм ги сложил. Сложил съм две, тази третата ще запазя за черни дни. Първо ще дойда, ще дойда да ти дропна първия стак от дървета и после ще купа за... Да. Ще купам. Ще купаем дървета, Майнкрафт. Майнкрафт, братле. Ботика. Това ще го пече на бавен огън, не ме интересува. По-добре бавно, но славно, отколкото бързо и да преебе всичко като предния път де. Ама не се ще е голям фейл, ако си улепо ветрото. Майко, айде бе, това не са ли опече бе? Има и една гъба тук, къде ти я донеса ли? Не, не, още не я взимай. Гъбата ще ни трябва за по-напред да за vegetable soup. Между другото, знаеш ли, преебахме всичко с това, че не дадохме vegetable soup-а. Иначе чакаме да имаме още време. А, сега значи ще се обвиняваме, а? Не казвам, че те обвинявам те, просто ти казвам, че ако бях ти дал супата, ако ти бях дал супата. А, знаеш, сега обвиняваш и двама ни и така? Обвинявам себе си, Лебовски. И кръвта беше виновна. Лебовски не ни даде парите. Да, точно! Да. Ние го надвесихме от остро, а той ни даде пари. Where's the money, Лебовски? Сега взимате един сол трак. След всичко това ми заболяваме остатък да обяснявам. Взимате един сол трак и го поставите тук и чакате за сол. Защото сте солти кидос. И така, сигурен ли си, че от това те боли устата? Да, сигурен съм, преславе. Добре, бе, спирам, спирам. Съжалявам за вълците. Търка. В смисъл, кава на микроф... на слушалките ми се търкаше в бюрото и се чуваха едни стържащи звуци. Не знам, а нещо... все едно имам някаква болест, братле. Забравям, какво се е случил преди една минута. Или е склероза, или е аутизъм, или са и пет. Бо... значи ти си аутист, болен от склероза. Да. Или... склерозиант, болен от аутизъм. Не... не... няма как да споря с тебе, това тук си е вярно. Ами да. Ерцмани Лебовски. Less poop on hands, more poop on... ground. Не. Poop belongs in a bucket, not on the ground. Да пази Боже, да не дава Господ. Добре, аз си купувам трапа за тия лайна от този. Аз ти имам за още дървета. Още 10. Окей. Okay. Аз в момента се чеше, ми чакаме. И аз си идевам, жената она си чепка носо. И като го вкарах и она изкрака като вук в гората. Не знам как беше точно. И аз не знам как беше. Айде, доста. Ма беше нещо подобно. О. Четих са лопатата сега за какво ни е.
Мисля, какво ни е? Да копаеме такива дърветата, сещаш, от земята. Сещаш, нали? Не, не се сещам. Оф, добре, Витко, защо трябва да правиш нещата, след по-трябва? Знам, бе, идиот. Аз ще чета книгата на Лол. Е, чао, това да ти не е тука. Това да ти не е бащиня. А, всякво аз трябва да правя аз. Ти ли? Да събирам камъчите. Не дей... Само не дей фърталайзвай пшеницата. Не съм. Добре, благодаря, боже. Знаеш какво? Имам любимата ти задача. Кво? Чакай малко. За дървета ли се хода? Не. Аааа! Любимата ми задача. Ела тука, мама ти да еба. Ела. Оп, първи опит, първи опит. Браво на детето. Виж, аз вече съм мастър хващането на зайци, брат. Do you wanna eat a poo-poo? Тука добре, че няма дупки, няма на къде избягаш, майка ти, дева. О, да, промъкни се в горичката. Е, сега ще изпищиш като вук в гората. Трябва да, между другото, по-нататък като покажем сега на феновете. А, готово. Там двама, трима човека, дето ще ни гледат на кръст. Ще включим, че двама от нас сме ние, третия ще е брат ми, не ще го мисля. Брат ми не гледа от истин. Брат, ти гледа ли YouTube? Не. А, излагай. Възможно е. Не, ми в YouTube е пълно са от истин, да ти кажа. Е, да, все ще има 2-3. Това е готово, без да съм го фъртилайзнал, което. Гордея с този факт. Също. Ако съберат 10 лайна, моля ги комбайн на вкофа. Не, нати такова. Нати ключ, вари, отваряй. О, добре, пък ли ще играем нонче-бонче? Което чувстваш, че има кукпота, го отвори. Ако няма кукпот, ще те бием по глави. Само ми вземи една купа паница там. Купа паница. Отварям това до рака, защото ме мързи. Да, да. Кукпота в него ли? Да. Най, сега го носи кучка. А, това ларч нещо си. Кукпота или това за овена? Ларч касерол диш. Какво? Еми така пиша. Ела, вземи тука, ми го дръпни. Нали носиш паници и чини? Да, и една тенджера ти носа. Да, точно тенджера ми трябва. Чакай. Е тази тенджера. Не, коя... Ааа, тази тенджера не е правилната. Ама я нищо, дропни и паница. Айде вари го... Айде сега вари го, дай на бога. Аз съм сервитер. Rabbit meat, един onion. Onion. Значи... Айде, оп, оп, оп. Еми, даде ни такова. Айрон даде ли? Да. Айрон, да. Майнкрафта джа така. Че, че ме заболя глътта, вече ме да еба, майка му да еба. Аз отивам за сол. Ела. Отивам за сол. Не само за сол, не само за сол. Върни се до тука. Трябва такова ми пшеницата, нали? Не само пшеницата, ела ще ти дам и 3 лайна. Къде намери тоя ключ, бе? Вари и вземи 3 такива и вари ги обработи. Е, 3 от храстите отпреде, да. Вари и вземи 3 и вари го обработи. Е, ще тук имаме някакъв ненормалник. Да, точно. Там има един шопър, дето продава големите неща. Да са разни. Ага, големите неща. Да, да е големи, оловени глупости. Аз направо... Аз направо сега взимам... Големите неща. Аз направо сега взимам големия кукпот. За вибратори? А, чакай. Да, за... Не бе, това ще го изрежем. Не, брат, трябва да изрежем вългарщините. Ние сме вългарни постоянно. Така, че трябва да излезем... Да излезем... Изрежем! Целият клип. Месото почти. Ако се налага. Месото... Не бе, ама дай да бъде малко по-сериозно. Хайде. Няма повече да говоря за Вук. Вукугора? Ела, бързо го постави онова, дето ти го дадох. Кое бе? Уния трите, дето ги направи на една купа с лайна. А? Уния трите, дето ти ги дадох. Бързо идвай. Поставай ги в това, в малко, в големия кетъл. Мале? Давай, слагай ногина, да се гори.
Знам те. Добре, ти го наблюдавай. Ще го наблюдавам. Аз имам за ключове. За ключове ли отиваш? Добре, вземи. Вземи огън, запали ме, направи ме пепе. Затова едва ли ще ни копирай? Еба да бе, ние тук сме народни певци. Ицо, ако ти си певица, аз съм певец. Не, аз съм певец. Исках да кажа певци, не певици. Да бе, схванах какво искам. Яааа, дегустатора да дойде тука да го... А, чакай, първо донеси една паница. Много съм далече, дай го ти. Не, трябва ми паница, трябва ми сребърна паница. Еми нямам друга. Епа, вари отвори тога. Чакай. Една си чепка носо. Айде бързо бе, вари отвори ме. Чакай бе, човек, не мога съм толкова бърз, аз тук да не съм спиди Гонзалес. Ами тога взима и работиш си най-бързи на сито. Няма голяма разлика, нали знаеш? Робота е най-бързи в този геймод. Ясно. Той охлювите тогава са по-бързи от мене. Точно! Отивам да отварам честовица. Добре, бързо, просто носи една паница. Една паница само. Добре, давам дясното, shot right is right. Оф. Добре, поне ми го даде. Добре, паница трябва, не друго. Паница. Малка паничка. Аз донесох голям. Добре, просто донес. Дадам и това да засия. Айде, идвай, бе, еба майка му, просто. Остави паницата на земята. Айде да го чакай. Аре, бе! Айде, сервитьора. Какво ще кажеш, че аз съм виновен, мама ти мръст? Опа, ти си виновен. Да бе, аз винаги съм виновен. Ми, все един трябва да е виновен, защо трябва да съм аз? Ми, що не си ти бе, глупак? Поеми вината един път, а какво ще правим с този сироп? Я бързо... Поех вината, че си се родил. Чукни в нета какво трябва да правим с това, не ми се прави на интерес. Добре, елай наблюдавай тогава ти... Да не ти забием един... Елай наблюдавай манджата бе, дебелак. Мотни бе! Секунда бе да еба, твоята кожа да еба. Ба, не млъкна. И на всичкото отгоре ми и викаш. Да еба да ме лъка. О, ти па си много слаб. Добре, наблюдаваш ли това? Наблюдавам го. Имаш ли други паници? Не. Как нямаш паници? Нямам. Имам само чини. И един сироп паджия. Абе, ние в момента кое правим, бе? Не знам. Чишкека... Трябва ни овен! А, чакай, кое правим? Това са зайка ли? Не. Това го направихме. Трябва ни... Ние сме тъпи! Махни го това, махни го! Трябва ни овен! Чакай, че... С това голд милк. Да, да, точно трябва ни овен. Слагай... Не бе, аз имам. Зими, чакай, аз взема нещата. Мама му да еба. Добре, дай провери в нета. Значи... Това трябва в чиника, нали? Да, да. Аз отивам да взема гъбата обаче. Добре. И айди зими и солта. Сол не мога да взема в момента. Добре, слагай го в чиния. Аре, отивам да го носа на господарка. На Марко Краличаки. Кажи ми, че даде фейвор. Дъп, даде. Да, даде и една червена коинка. Ела наблюдай сега тоя кето. Е, братле, не провери ли бе? Нали искаш да проверя? Ми да. Еми, трябва да бързаме и за играта. Ми ходи за тия тъпи гъбки, мама и дел. Google. Момент. Е, сега... По-бързо, няма момент. Чакай, ще гледат какво съм търсил хората. Абе, какво... Don't starve together the gorge syrup. Recipe. Да, да. Мамка му. Сироп. Абе, Ицо, братле, ти си тъп, бе, ти не си служил съчки, бе.
Прабе, брат. Я седа и го чакам. Ама той има да форч, не да горч. Не ми покава нищо за сиропа в да горч. Може би трябва в овен. Не знам. Не знам. Чакай, тук кое правим? Две ониони, две такова. Значи хляб, трите пшеница. Трябва да върна да взема още едно такова. Деля се ентропез. Нямаме купа. Нямаме ли купа? Добре, вари замисъл за ключ. Не, всъщност. Да, всъщност ти вземи, то това трябва да се даде без купата. Сигурен си. 100%, така съм го записал, така трябва да се даде. То това е за поддръжка само. Добре, отваряме сега последния чест, всичко е точно. Ов брат, сега ако пак не ни стигнеш ебаното време направо. Аз слагам ляб да се пече. Абе, брат, слагай, какво ти искаш, само да успеем да го минем това, че... Че си ебал майката. Бабо, мамата си ебал. Добре, сега се надявам хляба да стане готов на време. Трябва да варим да направим и още пшеница. В смисъл не пшеница, ми брашно. Така, значи, бред, почти още две рецепти ни трябва само. Чакай, ако ще ходиш, вземи и отвори. Чакай, ела. Защото аз съм и тука наблюдавам хляба. Ще го наблюдаваш ли хляба? Да бе. Добре, наблюдай го. Чакай да взема пшеницата, значи какво ще ми трябва? Така ли да го дам? Да, така го дай. В момента още една пшеница. А не, вари купи едно пшеница и го засади. Добре. Бруси и две купи и ги засади. Знам. Давай да върху процете. Бързо. Едно флауър. Две флауър. И ги фърталайзни и направо ги носи. Фърталайзни две и направо носи направи едно брашно. Голд милк. Това после. Значи флауър, две голд милк. Нали имаме червена монетка? Имаме. Би трябвало. Имаме. Бързо ми дай мляко. Мимзи да те издуя. Значи макарони и чиз, кук пот. Кое беше кук пот? Това беше кук пот. Значи, две такива, едно такова и едно бери. Значи, едно флауър. Ти отворили чест? Две голд милк. Чакай. Две флауър, едно голд милк. Да, така трябва. Ето тук. Отворили честа? Забравих го. Отивам. На ти вземи флауъра, тук ти го дропвам по пътя, че няма да има място. И голд милка. И какво да правя? Носи ги в базата. Ма, да не правя нищо с тях. Да, просто ги остави в базата. Да опечели един хляб или не? Не. Няма смисъл. Имаме 14 дърво, дали ще ни стигне? Ще ни стигне. Значи голд милка и флауър. Кук пот. Наблюдаваш ли го? Кое? Кук... О, добре, той е... Добре, че е угаснал. Слагай дървета. Аз видях, че е угаснал и... Чакай, стига толкова. Гледай го сега. Да нема избега я. Гледай го сега, ще стане. Значи, макароните, добре, и две флауър, едно бери, едно... Макаронките в чиния, нали? Мхм. Много бързо стана. Две флауър, едно бери, едно голдно. Да, в купа. Макарони, хляб. Значи това остана. Две брашно, едно бери, едно голд милк. Ама има само един флейвър. Фейвър, аз по флейвър. Има вече два. Да, и третия как ще го получим. Заби ми играта! А, оправих се. Овен, нали? Овен. Значи, две флауър. Едно бери. Я ти разпали овена на макс. Добре. Ама не го слагай. Само го разпъл. Отивам да взема дравца. А то ще стане боже, защото тук съм слупал. Той е готово. Само трябва го... Ела сега да го чакаме. Е ти си го чакай само за какво съм. И защото ти трябва да го дадеш да даде флейвъра. Добре, ето. Аз ще върна да взема... Това ти го гледай, аз отивам да взема монетките.
Имаме две, само още едно. Това само да стане готово и го правим. В мига, в който изпуши, цъкаш ляв бутон. И аз ще цъкна също. В момент си смуча палеца и чакам да стане. Аз също, аз наблюдавам рецептата. Да, пише овен. Трябва. Да, готов. Слагай го в чиния, слагай го в чиния. Върли го давай. Госпожа, желате едно десерт? Едно десерт, желате ли? Като за последно десерт С. Бати, ташака, взимай го бързо, е, взимай го. И дами и господа, това беше от нашият мод. От нашия геймплей на The Gorge. Да, това беше новият евент и ние го минахме вече за втори път успешно. Денс. Чакай. Добре, някой иска да денс имам. Ето, вижте колко стотинки остават. И дами и господа, надяваме се клипа да ви е харесал и се надяваме сме ви били поне малко полезни. Ако е така, абонирайте се, коментирайте и харесайте. Да. Аз също щях да кажа. И това беше най-лесният начин, за да минете The Gorge. За повече типове мога да си снимам. Мога да поставя снимка на тетрадката, в която съм записал всичко, което ви е нужно. И направо да ни добавите в Steam и ние да ви го минем. За пари. Не, безплатно. Добре, както иде, само да видим колко лева ще дигнем. Един. Верно ли? Да. Чакай, сега ще проверя. Да. No duplicate survivors. Red mark earned. Level up. Окей. No favor. Skip. Както иде. Отвори честа за клипа. Да, дисконектваме. И сега ще има чест opening за клипа. Ей, на мен ми се паднаха главно трашове. Падна ми се един портрет и... О, чакай, май ми даде такова. Добре, хайде хора. За клипа, чест, за клипа, за YouTube. Добре. Holy moly, бакамоли. Горе, долу. Не, добре, получихме една хубава дреха и един loading screen, който няма да използвам. Кави, ка, една хубава дреха. Ей, братле, как искам да си вземем това за айсбокса. И така, надявам се клипа да ви е харесал, ако е така, може всъщност той вече го казва, така че да, ще се видим в следващия клип. Вие ще ни видите нас. Чао! Чао!